Какъв живот трябва да живеем, за да бъдем от полза на човечеството? Как да помогнем на човечеството да се излекува? Тик Нят Хан казва: представете си, че едно дърво като борът, например, попита: какво мога да направя, за да помогна на този свят? Отговорът е лесен: бъди здраво, красиво дърво. Ако дървото е здраво и изпълнено с живот, всеки може да извлече полза от него. Така е и с хората. Най-доброто, което можете да направите за този свят, е да бъдете щастливи човешки същества. Вие трябва да бъдете здрави, уверени в себе си, свежи, красиви и щастливи и да правите всичко възможно, за да запазите това си състояние. По този начин вие ще донесете щастие и на другите около вас.